ни вече с картина на живо от Зимния дворец в София. Отборът на ЦСКА е вече на леда. Очакваме хокеистите на Славия и всеки момент да се появят в пълен състав за началото на двубоя. Първият гол в матча вече е факт. Иван Худулов открива резултата. Шайбата е около вратата на Карабаджаков. Отличен гол. Подаване доста добро, доста технично, с гръб на практика към развитието на атаката. Добра смяна, добра смяна, добре момчета, хайде влизайте, давай, давай. Кой ще влезе с трета са? Спайдера с трета. Бягай! Изчистия! Бягай, бечорка! Дани люби, Дани люби, Дани люби, Сашо Буги. И Худулов рутинно отбелязва трети гол. Вяра! Два пъти не можеш караме шайбата, злото и два гола ни вкарва от вълчи. Скарате тази шайба. И ето едно спасяване на Иван Стойнов. Сашо, играй отпред! Сашо, играй отпред! Ела, Сашо! Джоров, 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 Джоров! Сега Джоров показва умения. И... Това е гол. Отбелязва ефектен гол. Какво очакваш? Млади момчета карат бързо, чуженци. Подават си, играят. Но това не значи, че трябва да падаме безславно. Играеме и се мъчиме. Файдър! Глава е готов. Айде! Добре, Боби! Отлично подаване и 6-ти гол за ЦСКА. Негов автор е Ник Ланг. И ние имаме 200 минути наказания. Не стига, че не може да се освестиме, само по 4 човека играме.
Момчета, цяла трета, цяла трета, цяла трета. Чакай, чакай, Христо, чакай. Чакай. Дани любит. Ники. Браво, да, много хубав пас, браво. Айде, момчета, трета, трета, давайте, давайте. И шайбата е изчистена. Бърза комбинация и нов гол. Богдан Не. Иванов се записва сред гол майсторите. Влизаш от пейката, виждаш къде, от коя страна няма да правят, играеш там. До края на смяната, за да мога аз после да направя бързо смяната с следващите. Разбираш ли? Пред вратата! Влиза! Бакши и вътре! Добре. Смяна, цяла първа. Добре, Суми. Браво, момче! Мимале и малечек. Той след 2-3 години ще играе много добре. Сумо, браво. Е, така ще ми играеш самочувствие. Ма като ти дойде шайбата на стика, не се е така отдалече с една ръка. Като ти е близо, само фани го с две и подай, дигни глава и подай. Стойнов с още едно спасяване и при добавката на ЦСКА Славия, разбира се, бележат. Люби, това е много несериозно, което го направи. Много е несериозно да подари шайбата на защитника, Люби. Ти подари шайбата на защитника, той стреля оттам, тръгна гола. Шайбата ти е на стика, ти я даря отпред, а там няма никой. Ти му е даря на техния защитник. Трябва да играете, че трябва да продължите да играете. Не дайте да играете индивидуално. Предпоставки за още един гол на ЦСКА и то е факт. Тия са по-силни от нея, Саши, ги бият. С тия чехите е добре играт. It's not necessary to get hit. To get hit is not necessary. Yeah, but if I... No, no, it he was 2 meters and you were standing still. И още един гол за ЦСКА. При резултат 14-1 завърши този матч. Уважаеми зрители, убедителна победа на ЦСКА над Славия в първото ни пряко продаване от новото хокейно първенство на България. Честито! Мерси. Мерси. Поздравявам отбора на ЦСКА, играха много добре. Според мен те са, може би, новия шампион на България. Много добър отбор са събрали, наигран, млади момчета.
подаваци, добър вратар имат и мисля, че ще им е много трудно на НСА и на Ирбис да ги победат. Поздравявам ги с победата. Първо добър тренер, очаквам НСА да бият. Да. Надявам се. Да ги бият ли бият? Да, ще се. Много е трудно в началото на сезона да се каже, че отборът е обигран, защото липсваха предсезонни мачове, а и тези първите, които са от началото, са наистина винаги трудни. Обигран отбор до толкова, доколкото момчетата, по-голямата част от тях се познават отлично, но въпреки това в игрова ситуация нещата винаги са доста по-различни, така че от една страна имаме обигран отбор, от друга страна трябва още време, за да може да се напаснеме. Добре, можем да кажем, че ЦСКА може да бъде реален съперник на двата най-силни отбора от миналия сезон. Това е нашата задача и ние ще се постараем да бъдем абсолютен претендент за първото място. Смятам, че отборът ни е по-силен от миналия сезон и това трябва да го покажем в мачовете, които ни предстоят срещу отборите на НСА и срещу Ирвис. В никакъв случай не подценявам отбора на Левски, но той е значително млад отбор. Ще им трябва на тях време, за да се развият, така че ние ще подходим с необходимото уважение, естествено, към тях, но в момента ми се струва, че имаме отбор, който е готов да се бори за първото място. Според официалните статистики и исторически данни, които имаме ние, първи официален матч по хокей на лед в България на езерото Ариана през далечната 31-а година между ФК-13 и АЦ-23. Отборите са съставени предимно от български студенти, които учат в чужбина и са поигравали някъде. И те слагат началото на всъщност на хокея на лед България преди точно 90 години. Българският хокей е тогава в тези години и първото първенство 52-а година на езерото под връх Мусала е изключително с доброволни усилия на играчи и треньори, нямат официална парзалка, събират се за няколко седмици, играят където има естествен лед. Може би първите 10 години на българския хокей са свързани изключително с много екзотика и добри намерения. Специално това първо първенство 52-а година между 5 отбора. Червено знаме печели срещу Ударник. Както казах, на езерото Мусала. Следващите години се редуват. Дори имало първенство на полудрума, Софийския полудрум, на Сухото езеро срещу Пирогов, отново на езерото Ариана и с променлив успех Ударник и Червено знаме печелят републиканските титли тогава. Само една година Торпедо успява да се намеси и да вземе титлата през 54-та година. Ами аз съм говорил с един от участниците тогава. Мантинелата се качва с мулета. Изключително трудно и трудоемка задача. Те я сглобяват във формата на правоъгълник и изиграват първата система е всеки срещу всеки, изиграват първия и единствен кръг тогава, с няколко тренировки преди това. Всички отбори спът в хижата и тренират на самото езеро и нещата се случват. Чисто хокейната история, че става побой на един от мачовете и леда на езерото не издържа и няколко от състезателите пропадат. Следва разболяване на
някои от отборите и първенството се отлага с цяла седмица, където пък свършват и провизиите на играчите. И най-младите са били принудени да слезнат до Самоков, оттам до София, да се върнат, за да могат да в крайна краища да почне първенството. Тогава започва изграва звездата на след това един от доайените на българския хокей, Георги Страшимиров, основател на Левски, Живодеров, последствие на ЖСК, Славия и Славия, Манчо Драндаров, който пък е единствения, който е можел да точи кънки тогава. Разбира се, имало и талантливи играчи. Те лятото са тренирали на сухи тренировки, да шутират от ламарина и така нататък, в очакване на студена зима и лед. Първият официален матч е 54-та година. Наш клубен отбор играе с ГДР-ски състав, губиме с 10-3. И последствие Червена звезда тогава идва. И това е всъщност първата победа на български клуб. Побеждаваме 4-1. Сезона започва. Очевидно нямахме много време за подготовка, след като леда се появи малко в началото на септември, така че основно това ще бъде. Младостта и желанието за доказване. Първи матч, така момчета още не са се настроили много за матчове. Надявам се да бъде като вработващ. Ние знаем, че ще бъде трудно. Не сме романтици, не виждаме всичко в розовата му страна. Но въпреки всичко, това са момчета, които заслужиха своето място в държавното първенство и само могат да печелят от такива матча. Може би имаме така по-опитни играчи, които са играли на високо ниво. Имаме и доста бързи момчета, които са по-младите ни от нашата школа. Тези млади момчета са вече за втори сезон в мъжкото първенство. Ще играят, може би, малко по-спокойно. И рутината все пак вече е друга. Имаме наиграна тактика, която ще се опитаме на този матч, като не е толкова така конкурентен, да ги разиграем и да бъде по-скоро като тренировъчен матч. Славе, карай, Славе! Добре, Иване! Зад вратата трябваше да изсвърлиш тази шайба. А не да тръгваш да играеш с него на тяло. На твоята работа на булата е да тръгнеш към техния защитник. Това ти е работата. Друга работа нямаш. Секунди! Никой не обича да го бият. Със сигурност не е приятно.
Но имайки предвид наличността на играчите и това, което те умеят, играха прилично. Мислих, че момчетата, които са 2004 и 5-та, мислих така, че ще бъдат по-плахи. Напротив, те играха доста твърдо, без притеснение, което мен ме радва. Означава, че те работят добре по школите. Това, което можем да направим от тук нататък е да се мобилизираме, да играем в този състав, да нямаме контузии, разбира се, и да трупаме опит. Още липсва дисциплината, още нали, когато са млади искат да карат повече голове, не толкова да тренират за учени комбинации, но ще работим те първо. Ще си извадим и ние грешките, макар че победихме, пак допуснахме грешки и трябва да ги оправим. Казвам се Антон Иванов от София, 26 години. Управител съм на Зимния дворец на спорта малко над 2 години. Намирате ме в малката зала на Зимния дворец. В момента ме хващате точно как правим линиите по нова методика. Така ги правят в най-добрите първенства. Заменя се боята с... Ето тази линия, която мога да ви покажа. Това реално е хартия филтърна, която не пропуска вода да минава през нея, оплътнява цвета и всичко става на много по-високо ниво. Вижда се много по-добре, поставя се много по-лесно, много по-издържлива е и много по-трайна. Всички спортове, както и за хокея на лед, технологията е много важна. Леда също. Важни са градусите на леда, както по време на боядисването, на хокейните линии, на очертаването, така и по време на самите мачове. Разликата е огромна, става по-бързо, по-качествено, по-трайно и резултатите са видими за всички. Тук може да видите вече синята линия положена, запечатана отгоре с вода. Виждате, няма как вече да се махне. Предстои поливане отгоре с още вода, за да има около 2 см лед над нея. Виждате, синята е готова, червената е готова, другата синя е готова, гол линиите са готови. Колегите в момента взимат мерките на булите и е въпрос на време и те да са готови. От малко повече от 2 месеца работим с нова технология, която улеснява много процеса на работа, подобрява качеството на леда и резултатите са видими за всички. Запечатваме центъра на булите. Взети са точните мерки. Остава да се пусне конец, да види как е в най-правилната позиция, конеца да мине през средата и да се запечата с вода. След като са готови линиите и са запечатани с вода, почват постепенно да се поливат, общо взето милиметър по милиметър, докато достигнем между 2,5 и 3 см лед над линиите. Тогава вече полето е готово за игра, няма опасност играчите, както и робата, да премахнат линиите, да нарушат очертанията и всичко може да се случи идеално. Това е магията на доброто хокейно поле. За полагането на линиите ни е нужна на дебелина лед около 2,5-3 см, след което се слагат още толкова, за да бъдат добре запечатани и да не могат да бъдат повредени от кънки, роба, по време на мачове или каквото и да било друго. Ако нямаме изобщо лед, отнема може би около 5-6 дни, предвид това, че от бетон с поливане да се достигне до ниво лед, върху което да се наставят линиите, след което да се залеят един лед отгоре. Както ви казах, са нужни 5-6 дни. В нашия случай имахме лед без линии, свалихме нивото на леда до 2 см и половина за един ден. В момента сме на втория ден работа, на който слагаме линиите. До утре вечерта ще е залято и хокейното поле ще е готово.
новата технология за правене на лед ни позволява да направим парзалката много по-бързо, по-качествено, с по-ярки цветове. След изкарването на въздуха с мечето, нанасям още малко вода да се запечата. Съответно, след изсъхването на тази вода още няколко пъти и така малко по малко, докато достигнем до нужния слой лед. Дори в момента, в който виждате, всичко отдолу се изстудява. При всеки един допир на водата тя замръзва горе-долу за... зависи от количеството, но за секунди. Залива се милиметър по милиметър, докато не достигне нужната дебелина на леда. В момента, в който сме положили всички линии, були, зони и всичко, което е нужно, са ни необходими още, може би, 5 до 10 часа, в които да няма тренировки, леда да остане, да може да замръзне и да е готов. Технологията, чрез която правим леда, позволява организирането и провеждането на европейски, световни и куп други международни мероприятия.